само най-силните. Участват още Стейси Травис, Пако Крищиан Прието, Тот Съсмен, Ричард Кока, Крищиан Клемаш, Райан Болман, Роман Кардуел, Джефри Андерсън Гънтър, и Джефри Луис в ролята на Кериган. Обличи си дрехите, Тързане. Време е да се връщаш в родината. Имаш 30 минути на разположение да си опаковаш багажа. Хайде, по-живо, синко. Тръгвай. Obrigado por tudo. Isto é para você. Na chave aí, tome. Obrigado. Música Harvey Mason. Looks impossible. You never know what you're capable of till someone grabs you and shows you love. Operator Edward Payne. Ain't always right. So what you're gonna do is fight for your life. Now who's the savior and what's the flavor? Taste the sample and make an example of how it should be and how it could be. And one-on-one can't no man fade me. Сценаристи Шелдън Летич и Луис Естебан. No time to play, only the strong banana way.
Режисьор Шелдън Летич. Oye, qué cafecito más rico hace esta mujer. La verdad que yo veo aquí nada más que para tomarme. Vaya, toma el tuyo. Toma el tuyo. Y óyeme lo que te voy a decir. Fíjate bien lo que te voy a decir. Hace 20 años que te vengo aguantando la misma descarga. Гимназия Линкълн. Хей, човече, продаваш ли? Защото аз имам 20. Какво ще получа? Срещу 20. Хей, какво си въобразяваш? Че си единствената аптека в града ли? Това е отражение на съзнанието на живеещия в 20 век човек. Дарвиновата теория за естествения подбор. Общо описание. Някой ще вземе ли отношение? Това го взехме вчера. Ей, Кериган! Аз съм в част в твоя естествен подбор, мой човек. Какво ще кажеш, че е с естествен подбор да се изнеса от тая скучна стая? Безнадежна работа. Господин Кериган. Луис? Може би не съм избрал най-подходящия момент. Ще мина по-късно. Не, този момент с нищо не е по-добър, от който и да било друг момент. Извинявай. Остави, Луис. Извини ме. Изкарах тежка сутрин. Доколкото разбрах, ти си бил на един от кръстоносните походи в Южна Америка и си обучавал нашите местни бойци как да се борят с картелите. Общо взето прекарах 4 години в борба с една отвратителна бюрокрация. Но сега съм тук и се опитвам да започна отново. И ти си мислиш, че аз мога да ти помогна? Малкият яко си закъсал. Хайде, ела да слезем в района за ядене. Тук прилича на лабиринт. Решетките ги сложиха преди 2 години. Разни хлапета се другираха и се мислеха за супермени. Или пък просто се случваше някой да бъде хвърлен от 3-я етаж. Здравейте. Здравей. На чистача му писна да ги отлепи от земята. Първо. Първоначално дойдох тук да стана учител, а не звероукротител. Писна ми да се опитвам да закарам конете на водопой, когато аз самият, както и всички останали, знаем, че те няма да пият. Господин Кериган, хората като вас не се отказват тук така. Те се задържат, за да помагат на такива като мен да не се отказват. Едно време имаше ученици като теб, например, за които си струваше да бъдат спасени. Но това е част от миналото. Огледай се наоколо да видиш с какви ученици си имаме работа. 75% от тях носят оръжие, 45% се другират, 81% живеят с по един родител. Нима е очудващо това, че едва 12% от учениците, учещи в гимназията Линкълн, успяват да я завършат. Ами тези 12%? Какво за тях? Селяни. Те са тези, които искат да отгледат картофи, а не кокосови листа. Не те виждам в тази роля. Явно не ме виждате в нея. Съжалявам.
Съжалявам, че изобщо дойдох. Ще продаваш продукта, иначе ще съжаляваш. А сега ги събери. Малък семейен проблем, учителю. Малкото братче не си е дописало домашното снощи. Защо не го оставиш на мира? Току-що ти казах. Семейен въпрос. Кой е този? Кажи. Първо, аз не съм учител. И второ, в момента съм в много скапано настроение. И трето, няма закон, който да ми забранява да се бъркам. Така че пусни момчето. Добре, човече. Току-що се набърка. Дръжте го. Дръпнете се назад. Луис, знаеш ли какво направи току-що? Направи нещо, което никой от нас не е направил през последните 5 години. Привлече им вниманието. За тези деца насилието не е новост. То ги съпътства от първия ден на техния живот. Вижте как реагираха на Луис, когато той изгони дилърите от района на училището. Значи, ако ги научим на това бразилско кунг-фу... Капоуейра. Благодаря. Така ще пренасочим тяхната енергия към нещо по-конструктивно, нали? Това е идеята. Предлагате да остържим дъното на бъчвата, да извадим 12-те най-ужасни деца? Ученици, за които няма шанс, такива, които ще излетят от тук. Да ги освободим от физическо, за да може Лоренс тук да ги учи? Луис, казвам се Луис. И да се надяваме, че ще им вдъхне самочувствие, ще им даде нещо, за което да се борят. Хора, вижте какво ни предлагат. Учите децата склони към насилие на насилие. Казано ни е, че този млад мъж току-що се е завърнал от военна служба в Латинска Америка. И с какво се е занимавал там, за Бога? Обучавал е отрядите на смъртта? Ето ви страхотен пример за подражание на нашите неориентирани младежи. Господин Кериган, опитахме се. Нищо няма да излезе. Луис. Чакайте. Аз познавам Луис. Заедно учихме тук в Линкълн. В 9 и 10 клас той беше абсолютна напаст. Объркан, неориентиран, но някой му помогна да намери своя път. Неговият учител по социални науки в 11 клас. Мисля, че той се опитва да върне услугата. Ако това е последният отчаян опит да се помогне на тези деца, като си има предвид, че ние не се справяме, все си мисля, че е редно да опитаме. Нямаме какво да губим. Даяна, чакай. Само исках да ти благодаря. Благодаря ти, че ме нави да се взема с това. Няма нищо. Може ли да ти помогна да взема книгите? Благодаря ти, но вече не сме гимназисти. Не сме и не трябва да се държим, сякаш сме.
Затова е редно да те заведа на някое хубаво място. Хареса ми твоето предложение. Мисля, че е свежо и нестандартно. Да, Благодаря. съмнявам се, че ще има някакъв успех, но на този етап не ме е грижа. Готова съм да опитам всичко. Само не мисли, че моята подкрепа се базира на нещо друго, освен на тези деца. Хектор, Си, ми амур. би ли ми помогнал? Благодаря ти. Ето го главния вход. Или, може би... Онзи, да, онзи е. Какви са тези прозорци? Тези можем да ги махнем. Да. Поне си имаме зала. Имаме си един абсолютен кошмар. Гледай какъв бардак. Някой го използвал за тоалетна, аз трябва да правя стойка на ръце. Немаме сградата на пожарната. Трябва да има маркучи някъде. Маркуч не ни върши работа. Това място трябва да бъде взривено. Момчета, договора ви изтече. Да видим какво са ни изпратили. Това сигурно е шега. Еди, ела насам. Да, добре, както кажеш, Кериган. Дани, не напускай пределите на града, ако обичаш. Хайде, момчета, слизайте. Съберете се тук отляво. Ляво. Другото ти ляво. Давайте. Така. Хайде. Насам, така. Моля за малко внимание. Както знаете, ако не беше този проект, повечето от нас щяха да са задържани от властите или щяха да са в часа по физическо възпитание. Ако искате, можете да се върнете към някой от тези два варианта. Разбирате ли ме? О, не. Сега какво има? Добре, оставихме дъното. Училищни криминални досиета. Благодаря. Това не е мъжки хор, Но съм сигурен, че до един месец ще козируват и ще те наричат сър. Накарай ни да се гордеем, войнико. Ед. Заложил съм репутацията си заради теб. Гледай да не ме изложиш. Това е невъзможно. Хайде, момчета. Влизайте вътре в пожарната. Наредете се за проверка всички. Казах всички. Хайде. Гад ти ужаса. Каква дупка. Това си е жива гробница. Хей, Кериган! Това място е за събаряне. Можем да пострадаме. Така. Добре, Донован би ли изключил този касетофон? Какво? Изключи го. Часът започна. О. Сега. Вашият инструктор или майстор е господин Луис Стивенс. Той е завършил гимназията Линкълн. Значи и той е буклук. Така, също е бивша зелена барета.
Не е предразположен към понасене на безредици, както повечето ви учители. Той се съгласи да ви... Това е човека, който спука задника на брат ти от бой. Аз ще сторя същото с теб, педал такъв. Само, че... Слушайте ме, слушайте! Ти, искам да усилиш музиката. Казах да я усилиш. Добре. Доволен ли си? Да, това ми харесва. В капоуейра всичко започва с джинга. Ето това е джинга. Аз го мога това. Точно така. Той май го фана. Изглежда доста смешно, нали? Да, много смешно. Това е основата за движение. Като това, например. Леко, леко. Това май не се получава, а? Може ли? Разбира се. Ето това е истинската музика. Малко по-различна е. Така че постарайте се да я възприемете. Човече, спри тая вудо музика. Послушайте малко. Опитайте да се настроите. Казах ти да я спреш. Ще получа главоболие. Ставай! Би ли изключил касетата? Стига толкова за днес. Утре всички с подходяща екипировка, без обувки, готови за джинга. Това е, свободни сте. Как се казваш? Яшмигаза. Искаш ли си ножа яшмигаза? Казва се Орландо и по принцип няма право да разнася такъв нож. Технически погледнато, ние не сме в района на училището. Не. Горе главата. Луис, какво правиш? Утре си донеси дрехи. Луис, това хлапе има криминално досие, дълго колкото ръката ми. Има братовчет, който се казва Силвейро и е шеф на една от най-ужасните банди в града. Кериган, ако ние не започнем да им се доверяваме, защо име на тях да ни се доверяват? Мога ли да взема това назаем за до вечера? Само не забравя откъде си я взел. Обещавам. Имаш ли име? Да. Аз съм Донован. Донован. До утре, Донован. До утре. Надявам се, че го имаш този запис и на друга касета. Знам. Доверие. Доверие.
Ей, господин Стивенс. Какво? О, това ли? Взех вашия запис и го вкарах в една MIDI система. Перкусията и вокалите ги пренесох отляво надясно до 8. След това запълних останалите 16 канала с предварително записани демозвуци. След това добавих малко реверберации и малко дилей и няколко звука от мен. Направих малка смесица от старо и ново. Надявам се, че нямате нищо против. Не бих искал да обиждам древните майстори. Разбирате ме, нали? Мисля, че това ще им хареса. Хей! Хайде, момчета. На пикник ли отиваме? Какво става? Айде, стига де. Момчета, музиката харесва ли ви сега? Това е миксаж на Донован. Браво! Хайде да почваме. Разпръснете се малко. Оставете саковете, пусни скейтборда. Свалете си панталоните. Хайде, момчета, започваме с джинга. Шей, ела да ми помогнеш. Всички да гледат. Десният крак навън. След това навътре. Господин Стивенс, мислех, че ще ни научите как да се бием. Слушайте внимателно. Ако не владеете джинга, не можете да се биете. Господин Стивенс, аз мислех, че ще ни научите как да се бием. Какво се баваш, бе? Престанете! Стига! Достатъчно, момчета. Свободни сте. Всички вън. Шей, ти остани. Защо? Той започна пръв. Казах да останеш. Глупости. Предпочитам да ме арестуват. Може би предпочиташ брат ти да те бие за това, че не продаваш наркотици, а? Ако искаш да се научиш да се биеш, възползвай се от тази възможност, защото утре ще бъдете само вие двамата седи, пред целия клас. Имаме цял следобед на разположение. Стига да имаш желание. Давай. Давай. Добре. Добре. Давай. Хайде пак. Хайде. Ето виж. Точно така. Да. Давай. Ей, господин Кериган. Виж това. Кешара, кешара, шап. Бавно. Кешара, кешара. Леко първия път. Леко, този път със сила. Хайде. Много добре, човече. Знаех си, че можеш. Супер! Хайде пак. Кешара, кешара. Дай му да разбере. А, така, Шей. Ставай! Какво ти става?
ставай горе. Хайде, смажи го. Готови ли сте да опитате вече? Господин Кериган, ако обичате. Хайде, Донован. Добре, момчета, много добре. Този инструмент се казва биренбао. Той дава темпото за джого. Една игра. Хайде, Донован, опитай се да държиш моето темпо. Добре. Какво ще кажеш? Хайде, опитай. Не. Знам, че ти е в кръвта. Хайде, опитай. В кръвта ли го имам? Ти не знаеш нищо за мен. Само защото си прочел някакви досиета, мислиш, че знаеш нещо за мен. Ти не знаеш нищо за който и да било. Прав си, не знам. Но се опитвам да науча нещо, затова сме тук. Какво ще научим ние? На какво ще ни научиш? Как да свирим на разни инструменти и да танцуваме като идиоти ли? Ти си нещастник. Нещастник. Орландо! Майната ти. Какво зяпаш, бе? Защо не пусна часа? Цяла нощ ли ще се криеш за тези хора или ще започнеш да говориш и от свое име? Вече ти казах. Нямам време да си играя на твоите игрички.
За какво имаш време? За това да вършиш дребни работи за братовчеци, да крадеш коли? Така ли? Да, учителю, върша разни работи за братовчеци. Всеки го знае. Ченгетата го знаят, училището го знае. Сигурен съм, че си го прочел в досието ми. Ти нещо по-добро ли ми предлагаш? Ти ли ще платиш найема на майка ми? Или пък ще ме храниш с онази джанго музика? Учителю, нека ти кажа нещо за братовчет ми. Той не слуша джанго музика, обаче си гледа бизнеса. Гледа семейството си, гледа квартала. Съветвам те да си вървиш. Ще те видя ли в часа утре? Ей, пич! Май не чуваш много добре. Той ти каза да си тръгваш. Веднага! О, Боже! Значи, ти си човека. Примо, оня, който ви учи на какуера, а? А ти трябва да си братовчеда. Се уверил. Кажи ми, учителю, колко ти плащат в гимназията? Достатъчно. Не си играй с мен. Казвай колко. Имам покрив над главата си и това за сега ми стига. Повече не ми трябва. Покрив над главата. Знаеш ли какво, приятелю? Отдавна не съм срещал истински Санто. Светец от кръв и плът. Чуй ме, Санто. Ако си свършил с глупостите си, имам нужда от човек, който да вземе тези лайна и да ги превърне в мъже. Истински мъже. Ако ги научиш да се бият, ще ти дам такъв покрив над главата, какъвто не си сънувал. И вероятно толкова кокаин, колкото си поискам. Както кажеш. Аз съм разумен човек. Само ми кажи от какво имаш нужда. Знаеш ли от какво имам нужда? Имам нужда да се разкарам от тук, преди да съм се издрайфал на луксозните ти обувки. Извинете ме. Ей, Санто! Интервюто ти още не е приключило. Трябва да ти проверя квалификацията. Не можеш да заблудиш човека, който е роден и израснал в най-ужасното Ломбардо на Рио де Жанейро. Сега ще разберем кой е истински майстор на какуейра в този квартал. Quebra, Geneva, quebra, quebra, Geneva, quebra, quebra, Geneva, quebra. Come on.
Знаеш ли? Биват те, Санто. Вставай. Казах, че го бива. Но това означава, че не е достатъчно добър да обучава моите момчета. Но е достатъчно добър да обучава моя примо. Санто ще те научи на елементарните работи. След това те поемам аз. Ще научиш много хубави неща. Той носи моята кръв, Санто. Имам големи планове за него. Не му навирай глупави идеи в главата. Това само синдикално посещение не е било много разумно. Виж кой говори. Ти висиш сама пред пожарната и то в такава нощ. Бих казал, че това също не е много разумно. Защо ме изчака? Защото познавам онзи квартал. Знае и за семейството на Орландо. Опитах се да те предупредя. Нали ме знаеш какъв съм? Някой каза, че това е немислима кауза. Това ли представляват тези деца за теб? Една немислима кауза. Този път моят заден двор е замесен. И какво ще рече това? Означава, че ако не направя нещо, ще трябва да живея с разни огризения. Ние ще трябва да живеем с тях. Нима това е същия човек, с когото излизах преди време. Какво е станало с теб? Добре. Как ти е ръката? Не знам. Хайде да разберем. Внимавай. Господи, Луис, ти си луд. Ръката ми май по-добре, докторе. Изпий си аспирин и не ми се обаждай утре. Чакай, твой ред е. Обзалагам се, че вече и стойка на ръце можеш да направиш. Прав си. Това е предизвикателство. Нима просто ще подвиеш опашка при такова предизвикателство. Плувай. Това ли са двата варианта? Да. Добре. Добре. Имаш ли нужда от следене или помощ? Не. Просто не гледай. Мога да ти държа краката. Отдръпни се назад. Барабаните, моля. Дръж ме. Дръж ме! Стойката не е много добра, но моста си го бива. Сега доволен ли си? Мога да бъда и по-доволен. Как? Луис, какво правиш? Ти си луд. Даяна. Даяна, плъзнала някакъв слух. Дори моите ученици говорят за теб и господин Смъртен отряд. Оказва се, че той бил твой бивш приятел. Така ли е? От кога започна да се занимаваш с клюки, Хектор? От когато започна да ръсиш измишльотини, Даяна. Какво става в онази пожарна? Не мисля, че това ти влиза в работата. Всъщност, няма да те заболи, ако дойдеш да видиш. Не очаквах да видя подобно нещо. Впечатлен съм.
Значи техниката се слива с танца. И с ритъма. Чудесно! Научили са по-ефикасен начин да си разкървавяват носовете. Явно не е само това, сеньор Сервантес. Обикновено такъв инцидент би довел до престрелка, особено при тези две момчета. Вижте в какво ги е превърнал. А това бяха 12 най-ужасни момчета в Линкълн. Дъното набъчвате. Та съм готов да му прехвърля Касперовия клас по физкултура. Съгласен съм, постигнал е някакво минимално ниво на дисциплина, но да не преувеличаваме. Да преувеличаваме ли? Като, например, да представим това предложение на училищния съвет. Това за теб преувеличено ли ще бъде? Какво предложение? За програмата Какуейра, Кериган, в целия град, във всяка гимназия. Щом върши работа в Линкълн, може да работи навсякъде. А ти млъкни. Хайде, Кериган, включвай си ти. Всичко е тук. Направо ще полудеят по тази идея. Луис, само искам да знам как ще преподаваш това на 1200 деца. Междувременно, ако мога да направя нещо за теб и класа, казвай. Щом питате, иска ми се да ги заведа на една екскурзийка. Пристигнахме. Хайде, момчета. Господин Стивенс, сигурен ли сте, че това е мястото? Може и проблема да е в мен, но тук не се вижда нищо. Разбирате ли? Доверете ми се. Да, разбира се, да ви се доверим. Хайде всички вън. Стига бе за какво? Мислех, че ще спим в автобуса. Еди, някога опитва ли се да вдигнеш палатка в автобус? Никога не сме се опитвали да вдигаме палатка. Да не сме индианци. Аз мислех, че вие сте 12-те най-корави момчета в Майами. Това не ни прилича на Майами. Това ми прилича на змии алигатори. Даяна. Луис, късно е. По-добре да отседнем в хотел. Господин Стивенс, вие с най-красивата учителка в училището. Хотелска стая, а? Добре. Щом ви се спи в автобуса, спете си там. На мен ми харесва плажа, ще ида да спя на плажа. Хайде, отивам с него. Отказах се. Затворете вратата. Бързо!
Каква красота, а? Capoeira mata Zum, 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 capoeira mata Zum, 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 capoeira mata Zum, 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 capoeira mata Onde tem marimbondo, é zum, zum, zum. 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 Oh, ah, oh, aê. Quero ver bater, quero ver cair. Oh, ah, oh, aê. Quero ver bater, quero ver cair. Oh, ah, oh, aê. Quero ver bater, quero ver cair. Oh, ah, oh, aê. Quero ver bater, quero ver cair. Zum, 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 capoeira mata Zum, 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 capoeira mata Хайде всички готови за снимка? Господин Стивенс, кога ще ядем? Умирам от глад. След малко. Къде ти е партньорът? Ако търсиш господин Объркани, ето го там. Ето го. Трябваше да работя този уикенд. За братовчеци? Да. Пак коли. Добри пари падат. Ще намерят някой друг. Едно нещо е сигурно в моя квартал. Винаги има друг, който да те замести. Иска ми се да вярвам, че ти вече си по-добър от тях. Да. И за какво ме бива? Аз умея да обирам коли. Владея и какоейра. На това ли ще се равнява твоя живот? Кой ти е набил всички тези глупости в главата? Да отгадна ли? Имам сериозна новина за теб. Този свят може да бъде толкова голям, колкото на теб ти се иска, но може да бъде и толкова малък, колкото е твоя квартал. Показвам ти разни възможности. Ти прецени. Нали съм тук? Хайде на училище, господа. По-живо купонът свърши. Хайде. Я виж ти. Децата се върнаха от детската градина. Снощи имаше работа за теб. Лайно такова. Силверио, ние сме роднини и аз те уважавам много, но не съм ти роб. Хей! Остави го. Имаме малък бунт тук, а? И ти ли говориш такива глупости като брат си? Той вече не ми е брат и определено не съм негов роб. Точно за това сте такива слабаци, вие от Ямайка. Не знаете какво е лоялност. Сега ще ви покажа нещо. Хей, Примо! Примо! Вече ме ядоса. По един или друг начин ще се озовеш в онази кола.
Никъде няма да ходи. Отива в първия си час. Той започва след около 5 минути. Разбрали ме? Ей, Санто! Трябваше да се досете, че ти си виновен за всичко. Здравей, Косина. Стой там, Даяна. Виж какво, Санто. Вземи братовчет ми. Аз ще взема нея. Господин Оливерас, няма да е зле да си вървите. Без братовчет си. Братовчет ми, в случай, че не си разбрал, вече не учи в това училище. Той може да работи за мен на постоянна работа. Това негово решение или твое? Знаеш ли какво, Санто? Опитвам се да бъда добър. Но започваш да ми лазиш по нервите. Много хора в този град могат да ти го кажат. Не е разумно да ме ядосваш. Разбра ли? Няма проблеми. Спокойно. Искаш да си поиграем ли, Санто? Хайде. Хайде. Искаш ли да си поиграем? Този път ще карам до край. Този път аз просто няма да си играя. Хайде. Какво си имаме тук? Господин Оливерас, бихте ли ми дали една добра причина, по която да не ви арестуваме? Май нарушавате ограничителната заповед. Малък семейен проблем. Дойдох да взема братовчет си. Ти решаваш, Орландо. Става въпрос за твоя живот. Ние сме семейство. Не мога да вървя против собствената си кръв. Ще се разберем. Обещавам. Извинете, полицай. Искам да кажа още нещо на моя приятел и изчезвам. Щом искаш война с мен, майсторе, получаваш я. Приятен ден, полицай. Предлагам да застреляме малкото копеленце. Това не е достатъчно. Тези хлапета започват да гледат на него като на някакъв герой. Трябва да поставим пример. Здравей! Как си, Косина? Така, къде е твоя майстор на какуейрата? Предай му следното. Ако иска да ми вземе територията, трябва да ми даде нещо. Нещо, което аз искам. Мислиш ли, че ще го получа? Не. Тогава ще е най-добре да си върви. Ела пак с майстора си. Чао! Ei, compadre, tinha esse livro aí, deixa eu... Шефе, чие ли е това? Ще те убия. Едно е сигурно, старче.
Някой ще умре. Какво ще правим с него, Силверио? Той ни видя. Нека се превърне в пепел. Донован, виж! Това е стаята на господин Кериган. Добре ли сте? Сега се връщам, Шей. Сега се връщам. Не дей. Стой при него. Донован, хайде. Донован! Излизи оттам. Той влезе. Опитах се да го спра, но... Гимназията Линкълн стана обект на кървав терор, след като инструктора на една експериментална програма по бойни изкуства влязъл в пререкание с членове на местната банда. Днес учениците и учителите се питат защо. Животът на едно 17-годишно момче и хоспитализацията на двама учители. Това справедлива цена ли е за наличието на някаква дръзка програма, която, както преди малко разбрахме, дори не е била официално одобрена от Градския комитет по образованието? Това са само няколко от трудните въпроси, на които директора на това училище ще трябва да отговаря. Искам ти да се разкараш от офиса ми и от това училище. Ако ти видя лицето пак, ще наредя да те арестуват. Заведи го до тротуара. Гледайте да избегнете камерите. Господин Кокран, програмата беше сполучлива. Той ги промени. Вие сам видяхте. Госпожите Уокър, в случай, че не сте ме разбрали, слагам край на тези бойни истории. До тук. Премахват се от това училище, заедно с този буклук, който започна всичко. Какво чакаш? Се разкари го тук. Едно, две, три. Едно, две, три. Какво има? Не можеш да издържиш на темпото ли? Да не си оглушал. Само момент. Орландо не се появи днес. Повече няма и да дойде. Ей, слабак, ако някой има нужда от упражнение, това си ти. Я виж ти, господин Како Куку. Поправи ме, ако греша, но си мисля, че нямаш работа с моите ученици вече. Хайде, мъжа, го мърдай.
Трябва да вървя. Пази се. Разбрах, че те търсят. Знаеш какво имам предвид. Хайде. Не би трябвало да съм тук. Мисля, че го знаеш. Да, май не трябва да ходиш на училище вече, а? Нямам голям избор. Да, знам. Слушай, трябва да се разкараш от тук. Изчезни от Майами, от Флорида, колкото може по-далеч. Янки, върви си вкъщи. Къде ли съм го чувал това? Този път няма майтап. Ще те убият. Този път това е моят дом. Този път няма да си тръгна, докато не свърши всичко. Как разбра къде е сервиза? Братовчет ти е доста популярен тук. И какво мислиш да правиш? Той си има алиби за всичко, което стана в училището. Никой от квартала няма да каже нищо против него. Или ги е страх, или го мислят за Робин Худ. Ченгетата не могат да го докоснат, а ти ще бъдеш поредният труп. Като Донован ли? Той ти беше приятел, Орландо. Беше и мой приятел. Нима трябва да го забравим и така. Слушай, просто не искам да свършиш като него. Нали знаеш какво господин Кериган казва в часовете си? Глупостите за това как само силните оцеляват. Нека ти кажа нещо, майсторе. Нито какоерата, нито зелената ти барета ще ти помогнат да се изправиш срещу цял квартал. Да продължаваш да бъдеш господар на плантацията, това ли искаш? Няма значение какво искам. Така стоят нещата. Освен ако ние не ги променим. Някой знае ли къде мога да си купя краден Мерцедес?
Ей! Имам съобщение за вашия шеф. Subeiro, es increíble lo que pasó aquí. Viene este hombre aquí a pelear con nosotros y destrozó todo. ¡Y morto! ¡Campero de puta y morto! Той е без кола. Значи още в квартала. Намерете го и ми го доведете. Жив. Разбрахте ли? Тази вечер ще довършим тази война. Къде се губиш? Погледни нашия сервис. Виждаш ли какво направи твоя майстор? Него го бива, но аз съм по-силен. След 1 час ще разберем веднъж завинаги кой е собственика на този квартал. Да. Velho, aquele filho da puta vai que derrubou todo mundo, cara. Posto pneu, joelho. Говори. Видели си го на гъла на Изкейда и 28-ма. Закарай всичките си мъже там. И не забравяй, искам го жив. Тръгваме. Направи обратно. Веднага.
Исках го жив. Ей, малка хлебарко. Чакате специална изненада. Водете го. Какво е това? Шегувате ли се? Дойдохме да си приберем учителя. И това не е шега. Bocado de veado. Не, отдръпнете се. Отдръпнете се. Предлагам ви да се разкарате преди някой да е пострадал. А с теб ще се разправям после. Разправяй се сега, Примо, защото няма да минете покрай нас, освен ако не ни го предадете. Стана много опасен, а? Май си прав, Примо. Трябва да се справим тук и сега. Разбрали? Да ги оправим ли тези дами или... Силверио! Това е между мен и теб. Време е да довършим започнатото. Добре. Пуснете го. Ако аз спечеля, тези деца са мои отново. Ако спечелиш.
Добре. Някой да започне да говори, иначе всички ще отидем до участъка. Ей, ти си он от гимназията Линкъл, нали? Да, сър. А този кой е? Казва се Силверио Оливейрас. Той ми е братовчет. Той е този, който запали училището. Той уби моя приятел Донован. Това ще го повториш ли под клетва? Да, сър. Знаеш как постъпва с хора, които свидетелстват срещу него? Всичко това свърши. Той вече не е собственик на този квартал. Моите най-сърдечни поздравления към всички завършващи. Нека бъдещето ви бъде изпълнено с радост и успехи. Тази година с гордост обявявам специалното допълнение към тази церемония. Благодарение на господин Луис Стивенсън. И така, без да отлагаме.
Гледахте само най-силните, представен от IP Video. Превод Атанас Сереп. Текста четоха артистите Ани Василева, Красимир Коцопаров, Пламен Захов, Мариан Маринов. Тон режисьор Добромир Чочев. Kick the rhythm, keep the pace, kick the nonsense right in your face. Flip the negative to positive, and then you learn to live and learn to give. Back what you know, back what you owe, and learn in life you reap what you sow. Living strong is the only way, that's why my people shout and say. Now it's time, life's on the line. I'm playing for keeps, so with that in mind, it's hard to find my kind of breed, cause I know what you like, but I brought what you need. Someone to lean on and look up to. When the times get hard for you, everything seems wrong, but that ain't right. Cause my people unite, and we're all gonna shout tonight, Banana Way. Strong is the only way, that's why my people shout and say.